Изучавайки човешкото съзнание и подсъзнание, стигнах до убеждението, че хората си взаимодействат с заобикалящата ги действителност, най-малко на две нива – съзнателно и несъзнателно. И всеки от нас съзнателно се занимава не пряко със света, а с някакъв модел на света. В същото време, подсъзнанието възприема реалността такава каквато е. Нашият ум е великият илюзионист, който по съответните правила създава пред нас великата илюзия. Той създава нашият свят, или по-скоро мъничък свят, и ни предпазва от хаоса на Вселената, оставяйки за нашето възприятие само това, което намери за необходимо и безопасно. Но изпълнявайки съзидателна и защитна функция, той неволно се превръща за много хора в тъмничар. Та нали нашият ум не ни позволява да излезем отвъд границите на сътворения свят. Той постоянно измисля различни трикове. Често използвайки страха, за да ни убеди, че тази илюзия, която ни поднася, е самата реалност.